И здравейте хора, аз съм Астана11 и днес играме една игра Soccer Listic или както е там. Седно, много забавна игра, значи вижте. Единственото копче е горната стрелка и... Аре бе, мърдайте! Звънят, нямаше да затворя, тъй като в момента снимам клип. Аре бе! Карах си без нищо да правя, защото не искаха да подскачат моите. Аре, братарио! Ще ги кръстя. Пешо и Мишо. Не. Пешо и Гошо. Пешо е братаря. Пешо, айде Пешо, можеш! Гошо, що си вкара гобла? Пешо си вкара. Гол! Пешо спя! Пешо спя! Да избави своя отбор от неизбежна смърт. Вратаря на другите. Ние ще се класираме за Евротрък 2016. Можем! Само да това не е футболно, е с камиони, ама на кой му показа подробности. Ще ги победим, Пешо! Ще ги победим! Победихме ги! Ще изиграм още една игра. Играта е много забавна. Аре бе! Аз с кои си изобщо? Аз май съм с сините, бе. Ооо! Аз съм бил с сините. Аре, можеш, ще ни спасиш? Да, ние, той Рита ще подборим. О! Как ги избута във вратата. Айде! О! Не, ще ни вкара! Бързо! Помощ! Помогнете! Да си вкара малко гол. Унижен съм. Аз мислях, че съм с другите. Не, че. Вратарио, спаси ни! Вратарио, аз ще ги пускам тука. Вратарио! Моите са най-лошия синхрон. Ооо! Тон! Без глави. А да, има и различни арени. Аре мой, къде бе? Без вратар съм, защото вратаря ми беше погубен от кибер маймуна. Аре, вратаря! Направи ми копие. Много съм лош на тая игра. Топката е в тяхната половина, не е честна. Ох! Той вратар много обича да се мята на други хора. Аре! Ще се покатерия как Гери Никол. Не, вратарио, хвания! Много забавно е обаче. О! Побеждаме! Yes! Вратаря си кара тук. Айде! Паднах заради този. Аре, можеш. Добре. Видяхте вратаря ми как обича да се мята. Той е хиперактивен. Аре, вкарай! Аре, вратарио, можеш! Вратаря се удари в горната града. Аре, ние сме безтенисти! Можем да го направим! Айде, Пари Сен-Жермен, глупи! Ние сме Пари Сен-Жермен. О, мага, ритъм си вратаря! Златен гол! Аз ще го вкарам, ох! Вратаря ми трябва да стои на вратата, не да ме блъска отзад, нали? Гледай го, бе!
Вратаря ми е най-гадния вратар на света. Той е създаден за нападение. Айде! Автогол на вратаря. Този клип ще се казва хиперактивния вратар. О, две задни ножици, дами и господа. И вратаря си ми поскача, за нищо не му пука. Аре! Хиперактивния шут. Тази игра е хиперактивна. Помощ, омага, вратаря. Вратаря ми се нахвърли. Ох, и моя вратар ми се нахвърли. Що всички вратари ми се нахвърлят? Какво съм направил? О! 4-1. Успяхме. Ох. Излезни напред, ме. Аре, вкарай. Вратаря се семята. Мале, те ще ни разкъртят тук. Добре. Хора, тази игра е мега забавна. Обаче е малко... Ама... Аре, вратарио! Трябва да си сложа фейскам. Или поне за тая игра трябва да си сложа фейскам. Аз пребивам вратаря. Айде! Можеш, вратарю, бутни го, бе! Не той, а другия! Прави се. Той си вкара, добре. Аре, то се хлъзга! Изблъсъте само с това. Не можа ли един да си? Без да скача. Аре, размъжете ги без глави. О, не, съм доволен, тъй като си вкарах автогол. Аре, отново без глави сте. Гола без глава, който също сте с глава. С ръце, т.е. Не! Аре, връщайте при вратата, бе! Айде, Бразилия ще ги победи, макар и те да ни бяха победили. Айде! Това... Тоя вратар е хиперактивния ход. Гледай ги, бе, какво правите, бе? Наша точка трябва да има. Ама не са измислили добре игра. Айде, мой! Айде, шут! Върни се, бе! Гледай го! Айде! Ето това, на това аз му викам майстор. Горна града! И вратаря ми се премята. Как ми го заболя този човече? Аре, пази, бе! Футболист! Гледай го! Не. Добре, хора, това ще бъде от мен. Аз бях Асфанат 11. Ако вие харесате, харесайте го и се абонирайте за моят канал.